И пак, сега за комарите, които са най-много и хапят най-люто покрай Дунава. Този път отиваме в Тутракан, за да потърсим естествените им врагове, защото явно по изкуствен начин май не можем да се справим с тях. Търси ги Теодор Стамбулиев. Здравей отново, Мариана, от брега на Тутракан. Райско кътче за хора, туристи и за комари, разбира се, защото освен реката, тук в близост се намира природният резерват Сребърна. Калимок, Бръшлян, защитената зона, така че тук е просто неизбежно в летните месеци да не се натъкнеш на комари. Оказва се обаче, че има и други способи, чисто природни, които някакси природата е установила през милионите години еволюция. Способи, които намаляват популацията на комарите и спестяват в наше време наистина милиони и милиони левове за пръскане с химикали. Какви са те, какви са видовете животни, насекоми, риби, които спомагат за намаляването на популацията на комари, ще ни разкаже екологът господин Якимов. Господин Якимов, природата, казват, си знае работата за всичко. Не е възможно да се избавим на 100% от тези комари, но все пак при нормална ситуация, при запазена ековерига, кои са най-големите врагове на комарите? Във всеки етап на развитието комарите имат различни врагове. Но да поговорим по този вариант. Ако няма да има комари, няма да има и човечество. Защото нарушим ли някъде баланса, и нарушаваме целият баланс. Не мога да прекъснем веригата от една точка. Има птици, земноводни. На всеки етап има различни. Примерно рибите, в началния етап, когато ларвата на комарата, тя се развива в водата, много от видовите малки риби, които са основната част на хранителната верига нагоре, са основните врагове на комарите. Почти всички видове малки рибки, които не са освен на тревопасните, се хранят и с ларвите на комарите в периода си на начално развитие. Най-големият им враг на комарите е водното конче. Това е най-добрият им враг. Той, ларвата на водното конче, ловува ларвите на комарите в водата. Като се излюпи, той е воюва в небето. Той ловува комарите по всяко време на тяхното развитие. Това е най-добрият техен враг. Нали, после птиците, но те ловуват само във въздуха. Затова така има на различни етапи. Значи, когато има вода, ловуват рибите, във въздуха ги ловуват птиците. Аз честно да ви кажа, почти през ден се разхождам на кея покрай реката, излизам сред природата, други реки също. Водни кончета не съм виждал. И те ли изчезнаха? А тези риби, които споменахте, те също ли ги няма? Дълго години беше доста засушено. Комарите спазват в диаспауза. Т.е. заспиват, докато се наводни самото място, но рибите няма как да се развият в този етап. Затова рибите изчезнаха. Водните кончета, когато пръскаме с химикали, ние унищожаваме не само комарите, т.е. пръскането с химикали е временно решение. Когато пръскаш с химикалите, не убиваш само комарите, убиваш и техните врагове. Това не е решение. Правилният вариант е да се водим биологично. Т.е. разиграем варианта, че вземем най-естествения, най-добрия враг на комарите, т.е. водните кончета. В Румъния имаха такава подобна разработка. Ние ги пръсваме с самолети, те не им пречи да летат, от самолета ги пръснем. Те избиват летящи комари, техните ларви избиват ларвите на комарите. Когато свършат хранителната верига, свършат комарите, свършат и водните кончета. А водните кончета не пречат да хранят на останалата част по веригата птици и останалите. И т.е. свършват комарите, свършат и водните кончета. Появат ли се пак комарите, внасяме водни кончета. Всяка забравена вода някъде е готов източник за производство на комари. Всяко листенце, което е поформирало малка окачка, дъждовна година има комари, суха година няма комари. Но не може да вземем кардинални решения. Химията е най-неправилният начин. Нали? Вярно, че най-добрата наука, но най-неправилният начин за борба. Седно стреляш атомна бомба, за да убиш един елен или нещо там, което искаш, едно животно. Нали? Ти убиваш всичко около него. Убил си го за тази седмица. Ама не си убил цялата популация, нали, на съседния завой. Така е, така е. Благодаря ви. Както виждаш, Мариана, природата наистина е измислила начини за справяне с тази напаст. Въпросът е да я послушаме. Благодарим за този репортаж.